Община Несебър извършва дезинфекция и в неотдалечените и слабо населени места на територията си. На третиране с препарати бяха подложени уличните мрежи в селата Паницово, Приселци и Раковсково. Обработката е част от мерките, предприети по указание на Общинския щаб за борба срещу разпространението на COVID-19 и се извършват по предварително приет график. И в тези населени места на третиране подлежат всички площи публична общинска собственост, като с обработката им е ангажирано общинското предприятие БКСО. Предприетите дезинфекционни действия имат постоянен характер до промяна на противоепидемичната обстановка, обявена в страната. Целта на мероприятията е да се осигури максимално защитена среда за жителите на съставните селища на общината. Дезинфекцията на уличната мрежа е част от мерките за защита на населението и осигуряване на общественото здраве в настоящата извънредна ситуация.